Здравейте, не съм вкъщи, моля оставете съобщение след сигнала. След сигнала. След сигнала. Аз съм, ти как си днес? А можеш ли да ми простиш? Пак ли говоря сам? Там ли си? Вдигни, не мога вече да записвам тук гласа си. Не мога да се защитавам. Имам само 5 секунди до сигнала, а аз си дадох цял месец до финала. Нямаме сега, исках, можех, не успях. Пробвах с лекота, но ти нямаше крила. Слагаше ми знак, вечност, аз се питах как. Носеше табелка, вечност, нещо натежава. Слушаш, а плачеш ли? Не свикна ли? Не съм за теб. Чаках, опитах се, разчитах, че ще разбереш. Така натиснах твоите цифри, те са грешни. Числата са ни все различни. Имам само 7 думи до сигнала. До чуване и мен ме няма. Дойде финала. След сигнала. Нямаме сега, исках, можех, не успях. Пробвах с лекота, но ти нямаше крила. Слагаше ми знак, вечност, аз се питах как. Носеше табелка, вечност, нещо натежава. Но ти нямаше крила. Слагаше ми знак, вечност, аз се питах как. Носеше табелка, вечност, нещо натежава.